Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на House Flipper. Преди да се прехвърлим в онази къща, за да довършим ремонта, не забравяйте, че в Озонбеке има коледни намаления, а използвайки промокода PACTETIRE Коледа получавате допълнителни 3% отстъпка. Сега слизаме в мазето, където е мазало естествено, но няма значение. И първото нещо, което искам да направя, е да продам тази картина, за да знам, че вече съм богат. 3, 2, 1. Бум! Ами, аз тук си мислех да направя стая за гости, само че имам една малко по-добра идея. Мога да комбинирам две неща и реално хем да може да се спи, хем да се ползва и за друго. Та тук виждате, че имаме инсталация за баня и това, което аз си мисля, е да преместя тези шкафове в ето тази стайчка и това да стане нещо като килер. Тази основната стая да стане като спалня и хол. А пък ето тук да си направим банята. Това тук няма да може да се изчисти. Няма да може да се продаде и ще седи малко грозно. Но какво да го направя? Ами аз се захващам за работа и нека видим какво ще измислим. Ето, че съм готов с стените и пода, а сега е време да се захвана с оборудването. Първо, нека изберем едно много мъничко легло. Предполагам, ето това трябва да се събере. Я да пробваме. Ами, не. Добре, ето това легло се събира без проблем. Само, че... Нека видя с какви органи ще бъде, ето такива може би. Да, ето така. Така че ако някой дойде на гости, да има къде да спи. След което си мисля за един огромен диван. Например, ето този. О, наистина е гигантски. Може би се чудите сега защо го поставих така. Защото няма как да го сложа от тази страна. А пък се нуждая и от телевизор. Поради тази причина телевизорът ще бъде сложен между двете врати. Тук ще сложим една масичка и ще стане божествено. Ето това ще бъде масата. Поставим я тук. След което отиваме веднага за телевизор. И ми казахте, че съм оставил някой телевизор опърнат. Оу, този ще трябва да стои обаче там горе чак, защото не ми позволява да го сложа по-надолу. Все пак, добре, че се събра по някакъв начин. Така ми стои малко странно, но нямам друг избор. Нека видя какво още мога да добавя. Еми, ето че съм готов с тази стая. Това, което добавих, са тези двете лампи до дивана. Едно килимче, след което имаме картина на стената. Тук имаме едно малко шкафче, върху което имаме цвете. Това цвете не знам как ще живее без светлина, но няма значение. Добавих две малко по-интересни лампи, стига са били само на тавана, нека има малко и по стените. След което този малък шкаф, върху който сложих DVD плеера и имаме ето тази витрина. Стаята не изглежда пренатъпкана, а напротив, мисля, че си стана доста уютно местенце, въпреки че е в мазето. Сега, нека видя какво ще успея да направя с този мъничък килер. Което аз си мисля е да сложа един гардероб вместо тези шкафове, да речем ето така. След което в ъгъла пък мога да добавя ето този шкаф за обувки, така че да не се гледа, но да има. А пък от тази страна ще го оставя празно, тъй като ще стане иначе твърде претъпкано и мисля, че така е перфектно. Нека оправя и банята и след това ще видим какво друго можем да променим, ако изобщо има такова нещо.
Ето, че направихме и банята, за жалост не е кой знае колко голяма. Но пък по-важното е, че я има. Защото човекът, който е дошъл на гости, наистина ще му бъде неудобно да изкачва тези стълби, за да отиде само до банята, а е по-лесно, когато има ето тук. Ами, готови сме с долният етаж. Нека видим сега какво се случва горе и да видя кой телевизор съм объркал. Този си е така. Ами този тук и този е така. Добре, нищо не съм объркал. Защо ми казахте, че съм си обърнал телевизора? Ей! Нека погледнем къщата отвън, преди да я продадем, дали няма някъде мръсно. За да съм спокоен. Ето така. Окей, всичко е готово. Тъй като в момента се намирам в задния двор, искам да ви покажа нещо, което ще дойде съвсем скоро. А именно DLC-то за градини, което според мен ще бъде уникално. Цветята ще бъдат най-малкото нещо, което ще добавят в това DLC. Защото, освен цветя, ще има басейни, шатри, външни лампи и какво ли още не. Просто играта ще стане брутална. За жалост обаче можем да го очакваме през първата четвърт от 2019, което значи, че може да си почакаме и 2 месеца, може и 3, може и 4. Зависи кога успеят да го довършат. Та сега нека видим за колко ще успея да си продам къщата. Купих я за 93 000, продадох картина за 50, което значи, че аз само с картината почти си избих парите. Еха, имаме победител, който ни предлага 174 000 долара. Нека този път се опитам да тигна цената обаче. Нека пробвам да я продам с 12 000 отгоре. Добре, човекът е съгласен, красота! Чистата ми печалба от тази къща е 142 000 долара. О, колко е хубаво да си прибереш от дома и в джоба да имаш 277 000 долара. Еха! А ще бъде прекрасно, ако мога да събера 1 милион преди да дойде новото DLC, защото тогава ще ми трябват наистина доста парички. Това обаче вас да не ви притеснява, а ако клипът ви е харесал, не забравяйте да стушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!